Между 3 и 9 март за пореден път работодателите ще проведат среща с държавните институции за решаване на проблемите в енергетиката, свързани с високите цени на тока за бизнеса. Въпреки че България не използва целия си капацитет за производство на електроенергия, цените за индустрията са най-високи в целия Европейски съюз. За нас тази тема е изключително важна, тъй като цената на електроенергията за българската индустрия от началото на годината е най-висока в целия Европейски съюз. При това без да броим доплащанията, които правим като такси, задължения към обществото за неправомерната държавна помощ за централите в Маришкия басейн, ТЕЦ 1 и ТЕЦ 3, към които сега се добави и ТЕЦ 2, чрез решението на парламента и заповедта на министъра на енергетиката. Правилният начин е да се развоят договорите за неправомерна държавна помощ, да се одобри механизъм за капацитет и да се проведе търг, които централи дадат по-добри цени, те ще получат тази ограничена държавна помощ. Друга важна задача според Васил Велев е обединяването на българския пазар с европейския, така че местни играчи да не могат да манипулират цените на електричеството у нас. След срещата с представители на държавните институции от Асоциацията на българските работодатели ще решат дали да продължат с преговорите или да започнат протести.